За трети път Русе бе домакин на арт-фестивала «Процес пространство». В него се включиха 25 участници от 18 държави. Те подредиха изложба в Дом Канети, където могат да се видят колажи, скулптури, светлини инсталации, висящи фотоси и други произведения на съвременното изкуство. Най-характерната му част е, че той е интерактивен, т.е. бяха направени се работи, които са за участие с зрители, поне за някакво съучастие. Що се отнася до комуникацията, която ще предизвикат идеите тук, в тази зала и извън, на нас ни предстои да видим. Изложбата може да се види в Дом Канети до края на юни.